Сега ще се опитам да обясня накратко как става работата. Де факто проблема е тук. Ето е тая остичка, която за жало си щупих пробката. Тая остичка, когато направя това движение и изтегля тук е този зеления детайл, сега е в позиция, в която този зеления детайл е на вътрешната дръжка на вратата и де-факто, когато това е изтеглено, не може да се отвори вратата отвътре. Ето е жълтия детайл тук, който е. В момента е така на позиция за отваряне на вратата. Това е външната дръжка. И ето, показвам, ето вижте как натиска. Натиска въпросния е това нещо натиска и е това. Когато го изтеглите това нещо, ето сега го изтегляме, и ето външната дръжка не може да натисне въпросния детайл. Същото се случва и с вътрешната дръжка. Когато вътрешната дръжка е това, зеленичкото, когато си тук на позиция, при изтегляне на вътрешната дръжка това нещо бива натиснато така. Това нещо бива натиснато така и отваря вратата. А когато зеленичкото дойде така, няма какво да натисни ето елемент и вратата не се отваря от никъде. Така както са изтеглени и двечките, вратата не може да бъде отворена нито отвътре, нито отвънка. И тогава се налага да се разглоби кората, да се отвори. Лесното е, че пада текстилената кора на сеята. Лесничко се отваря, тя има болче там на дръжката и е на щипки. Маха се, стига се до самата брава. Ето е брата. Това нещо де-факто стои, ето е така. Ето е така стои. Тук трябва да се, ако ще се разглобяе това болче, търсението на цялата история. И тук получавате достъп с това капаченци. Стои тук е така. Така. И да се държи на едно болченце, развивате го и получавате достъп до механизма. И при натискането, както ви обясних тук, при натискането на това нещо, вратата ще се отвори. Успех!